Детските градини във Варна ще работят на 28 и 29 декември в редовен режим при стандартна продължителност, припомнят от Община Варна. Директорите на образователните институции бяха инструктирани за подготовката на сградите за зимния сезон. Те трябва да упражняват контрол по отношение на здравните мерки и поддръжката на сградите. Специални инструкции са дадени за поддръжки на подходите, ползвани от учители, персонал, деца и родители. От директорите ще се изисква още да регламентират ясно достъпа на родителите до сгради с оглед на факта, че няма нормативна уредба по въпроса, а детските градини се помещават в различен повита сгради с различни възможности за външен достъп.